Тофото се смила с смачкания на паста чесън, куркумата, маята, половината от зехтина, сол и пипер на вкус. Добавят се брашното от нахут и нишестето. Наливат се около 100 мл студена вода и пак се смила. Трябва да се получи гъсто тесто за палачинки. От сместа се приготвят две палачинки в намазан с зехтин тиган с незалепащо покритие. Гъбите се белят, режат се на тънко и се запържват до златисто сгорещения зехтин. Прибавя се наситнения чесън. Щом леко се запържи, се слагат на кълцания спанак и горчицата. Овкусява се със сол и когато течността се изпари, плънката е готова. Палачинките се пълнят с гъбената смес и се сервират.